Добър ден, колеги! За мен е изключителна радост да посрещна председателя на Народната скупщина на Република Сърбия в българския парламент. България и Сърбия имат много добри отношения и те се развиват в много динамична посока. Българския и сръбския парламент имат традиции в тези отношения и в миналата година моя предшественик господин Главчев беше на посещение в скупщината и направи изявление в пленарна зала. С моя колега госпожа Гойкович разговаряхме на различни теми. Аз изразих своята радост от това, че в българското председателство бяха отворени две преговорни глави за евроинтеграцията на Република Сърбия. Изразих своето желание да помагаме на сръбската страна, за да може да хармонизира своето законодателство с европейското законодателство, тъй като ние вече от 11 години сме в Европейския съюз и можем да предаваме своя опит. Разговаряхме за българското национално малцинство в Република Сърбия, за ангажиментите, които господин Вучич пое, и госпожа Гойкович също ги потвърди, и съм убедена, че от тук нататък разговорите и отношенията ще върват във възходяща посока. Имаме обещанието и това, че вече проблемите се решават в посока на образование, медии, вероисповедание на майчен език. Все неща, които вълнуват нашите сънародници в Република Сърбия. Разбира се, говорихме за инфраструктурните проекти, които ние като два парламента ще подкрепяме и ще продължим да подкрепяме с съответните законодателни инициативи, които са необходими на двете правителства, за да могат да се реализират тези инфраструктурни проекти. Защото само свързаността между държавите от Балканския полуостров и Западните Балкани могат да повишат както икономическия, така и икономическия растеж и туристическите посещения в двете страни, на който ръста на тези посещения се вдига в последните няколко години, така че това са посоки, които могат да продължат да се развиват нашите отношения.